Как се казваш? Гергана, здрасти. Здрасти, Гери. Коя песен си избра? На графа и Бобо Дим да ме няма. Кого ще поздравиш, не? Сестра ми. Коя? Изчезна тя. Е, това не е ли там? Е там, не е ли? Коя се крие там? Добре. Да гоним ли сега? Не, няма смисъл. Няма смисъл, тя ще избяга. Добре, какво ще пожелаш? А, не само нея, всички варненци поздравявам. Всички колеги от Коста кафе, от летище Варна специално, защото yes. Работя там. И всички колеги от летище Варна. А така, а ти имаш ли си гаджет? Чай. И всички, които ми харесват роклята. Роклята ти е прекрасна, затова се чувствам поздравен. Мерси.